Независимо от промяната в начина на набиране, тези разговори ще продължат да се таксуват като градски. Новостите не засягат набирането на спешните номера като 112. От 1 април тази година населените места, чието телефонни кодове започват с 2 или 3 еднакви цифри, ще бъдат обединени в един регион с общ код и междуградските разговори във всички населени места, обединени от общ географски код, ще са на цената на един градски разговор. Причина за това е необходимостта от окрупняване на броя географски кодове. По-настоящем те възлизат на 2085, а след промените броят им ще бъде сведен до около 100.